Насърчавам ви, скъпи приятели, днес със Словото на Бога и се моля да оживее във вас, да работи във вас и да се вселява богато във вас, вашия живот, във вашите сърца, в живота на вашите близки, роднини, братя, сестри, синове и дъщери, бащи, майки, в живота на вашите семейства. Божието Слово да работи, да оживее и да се вселява богато във вас за спасение, изцеление и благословение. Амин. Ще говоря за Рождество днес. И аз се радвам и благодаря на Бога за тази привилегия. Матей 2 глава 1 стих казва така: когато се роди Исус във Витлеем юдейски, в дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Ерусалим. Мъдреците идват да се поклонят с техните скъпи дрехи и специални дарове. Ние не знаем много за тях. Не знаем кои са те, откъде са дошли. Библията ги нарича мъдреци от изтока. Мъдреците са били нещо между философи, учени и астрономи. Те са били достатъчно заможни и добре образовани. Мъдреците търсеха Исус. Мъдрите мъже и жени го търсят и днес, скъпи брати и сестри, да бъдем мъдри мъже и жени, които търсят Исус Христос всеки ден, за да го познаваме, да се приближаваме до Него по-близко и да приличаме на Него, да отразяваме Неговата слава, Неговата любов и светлина. Мъдреците търсеха Исус с всички ресурси, с които разполагаха. Мъдреците търсеха Исус с всичко, което имаха. Бог обича търсещите. Библията ни казва в Второзаконие 4 глава 29 стих: но оттам ще потърсите Господа своя Бог и ще го намерите, ако го потърсите с цялото си сърце и с цялата си душа. Но оттам ще потърсите Господа своят Бог и ще го намерите, ако го потърсите с цялото си сърце и с цялата си душа. Да търсим Господа с цялото сърце и с цялата си душа. Тогава ще го намерим. Тогава Той ще ни се открие, Той ще се разкрие. Помолете Бог да разкрие своето величие и Той ще го направи, за да се прослави. Амин. Халелуя. Исус казва, че Божието царство е като бисер, който ни е толкова скъп, че ще продадем всичко, за да го имаме. И изглежда, че мъдреците от изтока са разбрали това много преди Исус да разкаже тази притча. Те са били готови да загърбят всичко, като имат, само и само да се поклонят на Исус Христос. Поставете Исус на първо място в живота си, в семейството си. Ако нещо или някой различен от Исус е на първо място в живота ви, това е идол. И имаме проблем с идолопоклонство. На Рождество избери да поставиш Исус на първо място в финансите си, интересите си, връзките си, взаимоотношенията си, графика си, работата си и дори в проблемите си. Постави Исус на първо място. Предай сърцето си на Исус. Покани някого при Исус на това Рождество. Кажи на някого за това, което Исус е направил в твоя живот. Библията ни казва, че мъдреците не са дошли при Исус, за да му дадат остатъците и излишъка си. Те дойдоха при Исус, когато са го посетили в първи ден и са му дали 3 много значими ценни дара. И вижте Матей 2 глава 11 казва така: когато влязоха в къщата, видяха детето с майка му Мария и паднаха и му се поклониха. И като отвориха съкровищата си, му принесоха дарове: злато, тъмян и смирна. Матей 2.11. Злато. Те дойдоха и се поклониха на Исус и дадоха най-скъпото, което имаха. Злато. Извинете ме. Така че Библията ни казва, че мъдреците не са дали на Исус остатъците си, когато са го посетили на Рождество. Те са му дали 3 много значими, ценни дара: злато, тъмян и смирна. И му се поклониха. Идването на вечният Бог и обещан Месия е било очаквано от хиляди години. Пророци са предсказали истината, че Спасител на света ще дойде. Идването му е щяло да бъде толкова важно и толкова значимо, скъпи брати и сестри. Идването на Исус, че щяло да раздели историята на преди Христа и след Христа. И въпреки това, когато Божия Син идва на този свят, за Него няма свободно място. И днес не е по-различно. Ние харчим пари си за много неща, за най-новата електронна джунджурия, но нямаме пари да дадем за Божието дело, да се проповяда Евангелието, благовестието, да си даваме десятъците и даренията за Евангелието, за да се проповядва свободно, да отделят проповедниците време да проповядват Словото на Бога. Ние трябва да сееме в тях
и нашият принос почита Господа, да се проповядва Евангелието свободно навсякъде. В името на Исус Христос се молим Бог да отвори врата, защото ние отделяме толкова много време и неща за този свят и прекарваме времето си. Ще ви кажа, прекарваме времето си наистина да напредваме в кариерата си, образованието си, децата ни. Така, важно е да осигурим по-добро бъдеще. Но също така ние казваме, че нямаме време да помогнем за Евангелието, за благовестието, за църквата, за Божието дело да напредва, да чуят хората спасителната вест, добрата вест, благата вест за Исус, за да бъдат спасени, изцелени, освободени и благословени. Твоето сърце е направено да живее Бог в него. Ти си направен от Бог, ти си направен за Бог. Докато не го разбереш, животът никога няма да има смисъл за теб. За съжаление, ние пълним живота си с всякакви други неща. Каним други гости в дома си. Сърцата ни са изпълнени с други идеи, интереси, ценности, любови, посвещения. Това се случва в Библията през цялото време, скъпи брати и сестри. Исус се появи и говори с хората. Исус е говорил с всякакви хора, учени, прости, високопоставени, богати, бедни. И хората въобще не са осъзнавали кой е Той. И вижте в Евангелието на Йоан, Исус седи на кладенец и говори се на жена. Исус седи до кладенец, когато идва жената за вода. Той говори с нея и тя не го разпознава. Всъщност тя започва религиозен дебат с Сина Божий. И тогава Исус си казва, ако знаеше Божия дар и кой е онзи, който ти казва, дай ми да пия, ти би поискал от него и той би ти дал жива вода. Жената не разпознава Исус. Когато животът ни приключи, когато застанем пред Бога, само едно нещо ще бъде от истинско значение. Познаваш ли Божият Син? Така че днес Бог иска да се забавляваме на това Рождество. Опаковаме подаръци, да се забавляваме, да се радваме, да пеем, да танцуваме, да празнуваме. Окачете охраста в дома си, създайте спомени със семейството си. Но не оставите това Рождество да мине, без да сте прекарали време в краката на Исус. Ако не намерим време да опознаем Исус, ние пропускаме възможността да опознаем нашия Творец, нашия Създател. Пропускаме възможността да имаме живот изпълнен със смисъл, мир и сила, които идват само чрез Божия Син. Пропускаме Неговата цел за живота ни, ако никога не намерим място за Него в сърцата и в семейството си, в дома си. Без Исус всеки е на този свят изгубен. Без значение колко сила, богатство или слава притежава. Без Исус всеки е в този свят изгубен. Без значение колко сила, богатство или слава притежава. Без значение какви са притежанията на човек, ако не познава Исус, той е изгубен. И добрата новина е, че Бог ни обича толкова много, че изпрати Сина си на земята, на Рождество, за да ни намери и да ни спаси. Това е причина да празнуваме и да лекуваме днес. Амин. Това е добрата новина. Добрата новина за Рождество е, че Бог изпрати Исус да потърси и да спаси изгубените. И ние бяхме изгубени, но Бог ни намери. Библията казва, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. И ние благодарим на Бога за Библията, която ни казва истината. И защото имаме само един Бог и един посредник, един ходатай между Бога и хората, човекът Христос Исус. И вижте, Словото казва, че Той е свидетелство за това. На определеното си време даде себе си откуп за всички. Това е в 1 Тимотей, 2 глава, 5 и 6 стих. Исус дойде на Рождество. Исус дойде на Рождество, за да ни свърже отново с Бог Отец, да имаме връзка и взаимоотношения с нашия Небесен Отец, вечният, невидимият Творец, Създател, Бог. Да имаме отново връзка с Бога. И ние благодарим на Бога за това. Затова казва Римляни 5 глава 1 стих. Оправдани чрез вяра имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос. Исус дойде на Рождество, за да ни свърже отново с Бога, да ни възвърне разбирателство, мира с Него. В името на Исус се моля всеки да познае Бог, да се обърне към Бога, за да бъде спасен, възстановена връзката му с Бог. В името на Исус. Исус дойде да ни даде себе си като дар. И това е най-великият дар за всички времена, най-големият подарък е Исус Христос на кръста. За да бъдем приети, за да бъдем ние в
взаимоотношения с Бога, да имаме връзка с Бога, да бъдем в царството, в волята на Бога, да живеем вечно с Бога. Когато застанем пред Него, да бъдем благодарни за това, което Бог прави. И ние благодарим на Бога за благовестието. В определеното време Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се под закон, за да освободи тези, които бяха под закона. Благодаря на Бога за изкуплението, че нашите грехове са простени и ние сме спасени, ние сме изкупени, ние сме очистени, ние сме осветени чрез кръвта на Христос. Имаме нов живот, Бог ни е дал ново сърце, Бог ни е дал нов дух и Бог ни дава да живеем едно ново начало, чисто ново начало. Бог има нови възможности, нови приятелства, Бог има нови взаимоотношения за нас. Не се забива и в старото. Бог прави нещо ново. И Бог иска да отвори очите ни, да познаем истината и Неговата истина да ни направи да бъдем свободни от греха, свободни от пороци, свободни от зависимости, свободни от всяко пристрастяване в името на Исус Христос. Болните да бъдат здрави, вързаните да бъдат развързани. Бог ни е дал сила и власт в името на Исус. Да бъдем повече от победители, благословени във всяка област и във всяка сфера, духовно, финансово, материално. И ние благодарим на Бога за това. Бог ми е дал повече, отколкото съм искал. Бог ми е дал повече и продължава да дава повече, отколкото съм искал. Мечтал съм и съм имал вяра за тези неща и съм мислил. Бог ми е дал повече. Той може, Той има силата, Той има способността, Той е в състояние да направи много повече, отколкото искаме, мислим или вярваме, или очакваме. Разширете очакванията си, разширете вярата си, оголемете очакванията си, вярата си в името на Исус. Бог може повече от това, което искате. Бог има силата да го направи. Бог може да го направи. Той е в състояние, Той е способен. Той може да го направи. Обърнете се към Него. Доверете се на Него. Очаквайте от Него. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото който иска, получава. Който търси, намира. И този, който хлопа, на него му се отваря вратата на живота. Исус е на вратата и хлопа, казва Откровение 3 глава 20 стих. Ето, стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми, ще отворя вратата. Ще вляза пред Него и ще вечерям с Него. Ще има общение, взаимоотношение с Исус. Най-важното нещо. Благодаря на Бога, бъдете насърчени, бъдете благословени, бъдете вдъхновени да служите на Бога. Изповядайте вярата си, говорете Словото на Бога, полагайте ръце върху децата си, близките роденици, живейте за славата на Бога, защото Исус е причината да стигнем до тук. И ние казваме, алелуя, слава да бъде на Бога. Цялата слава е за Господа. Исус е достоен за славата и ние му се покланяме и отдаваме славата на Него. Бъдете насърчени, бъдете благословени в името на Исус. Амин.